Намираме се в подножието на връх Алада. Той е висок 1241 метра и е най-високия връх в тази част на Родопите. Най-известните места и най-посещавания туристически обект в тази част на Родопите. От село Гърнати, в което се намираме, до връх Алада има изградена екопътека. Отнема около 30-40 минути пеша. По самата екопътека има направени пейки, има направени много чешми, места за отдих и пътуването и самия преход до върха е много приятен. Името на връх Алада буквално означава планината на Господ. Другото му име е връх Костадин. Село Гърнати е може би едно от най-старите села в тази част. По намерените глинени съдове и останки около 3 век след Христос. Едно от поверията, според което е възникнало името на селото, е, че по този път, който е минал покрай връха Алада, има заровени много гарнета с жито, с дрехи, с злато и от гарнетата името на Гърнати. Все още се откриват останки от гарнета, цели гарнета при обработка на нивите. От връх Алада е минавал древен римски път, който, освен че свързва Пловдив с Беломорието, минава покрай много крепости. Една от тази крепост е крепостта Устра, която се вижда в далечината от среща. На връх Алада също е имало крепост. Тя е имала защитни функции, укрепления за войниците и наблюдателна кула. Един от основните поминъци на жителите на село Гърнати е било животновъдството, в частност овцевъдството. Селото ни е известно с множеството кихаи, които е имало и които са отглеждали много овце. Около 18 000. Пашата е била точно срещу нас, около нас и много често се ходили и към Беломорието. Аз също съм потомък на един от тези кихаи. Прадядо ми също е бил собственик на овце. Нашата малка семейна ферма отглеждаме около 15 овце, 10 които са майки и около 10 едногодишни, както ни се казва, шидета. Животните се отглеждат на свободна паша, викарят си на воля, пият чистата вода, дишат чистия въздух и естествено продукцията от тях е с много добри качества. Като дойдат туристи, могат да вкусят истинско качество на животинските продукти, които се произвеждат, нали, сирене, мляко, месо. Могат да пояздят също магарета, коне. При ясно време, ето от тези височини в югозападна посока, могат да се наблюдават слънчевите отблясъци във водите на Бяло море. Хората тук казват, че се вижда дори остров Самотраки. А ако се вслушате добре, вятърът може да донесе и звуци на сиртаки.